Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Овен. Поривът ви към успех е резултатен, но днес ще събуди завист на работното ви място. Внимавайте и преценете добре вашите нови познати, ако имате намерение да ги привлечете в съвместни делови проекти. Телец. Предпазвайте се от рисковани действия, създаващи ви недоразумения, които ще предизвикате сами. Премълчавайте, дори и когато сте прави, защото спорът няма да приключи във ваша полза. На вашето работно място приключете с започнатите задачи, без да изразявате недоволството си. Близнаци. В този ден сте устремени към материални успехи. Не прекалявайте с настояването да се заемете сами с задачите, които трябва да бъдат разпределени между колегите ви. Рак. Ако сте си взели отпуск, не е изключено да ви повикат спешно на вашето работно място, за да обсъдите важни точки по новите проекти на ваш колега. Ако срещнете трудности и по-бавно се справите с задачите си, ще се предпазите от грешки и от рисковани начинания. Лъв. Бъдете добронамерени на работното място и не спорете с колегите си. Ако някой ви е засегнал, не се ядосвайте, а си помислете дали причината не е във вашите действия. След обед очаквайте новина, свързана с работата ви, която ще ви изненада приятно. Дева. Наложете си да изтърпите критиката на вашия началник. Приемете забележките му, без да се противопоставяте. Не се изненадвайте, ако ваш влиятелен познат точно в този ден реши да ви занимава с финансовите си планове. Везни. Неочаквано и за вас ще ви направят интересно делово предложение, което не бива да приемате, преди да сте го споделили с вашите началници. Вместо да си създавате проблеми на работното място, премълчавайте и се заемете с задачите си. Скорпион. Прибързаността е във ваша вреда. Важна среща, насрочена днес, ви подтиква към промени в професионално отношение. На работното място ще се справите с задачите и с трудностите без намесата на колегите ви. Стрелец. Не се захващайте с рисковани занимания, дори и да са примамливи. Откажете предложенията да се включите в съдружие или съвместен бизнес. Неочаквани проблеми ще попречат да подготвите за подпис документите за сделка на недвижим имот заради пречки от страна на ваши конкуренти. Козирог. Постарайте се да докажете на колегите си, че сте готови да им помогнете, въпреки несъгласието с тяхното мнение. Не позволявайте да се разгорят нови конфликти. Ако се налага да започнете ремонт у дома, направете крачката днес. Водолей. Използвайте деня, за да подредите документите си и да се справите с хаоса, който сте създали заради липса на време. Подарете вещите, които няма да използвате. В този ден бизнесмените не бива да договарят участие в нови проекти и обвързване в съдружие, за да не се провалят. Риби. Появата на неочаквани трудности е възможна, ако замислените нови задачи са свързани с непредвиден риск. На работното място помислете за новите си идеи и направете малка крачка към тяхната реализация, ако сте сигурни, че няма да претърпите финансови загуби. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.